Направо почваме с играта. Нямам никакво. Така, няма да дам обяснения, защо не съм снимал събота неделя. Да, човек понякога му си идва, бързи ме, няма да снимам днеска, може да утре, може да утре. Така е. Сигурен съм и вие понякога не искате да си вършите работата. Не трябваше да слагам на описание. На всяка събота неделя видите. Ще качвам кога ми падне мамка. Така. О, не. Нямам безалкохолно. И това сега ще така. Сега искам да се раздаваме, защото последните ми игри имам 5 загуби. И направо ще пръсна вече, аз не бърз загуби. Преди ги броих до 5. И се играх. Тогава имах 20 секунди, само 5 загуби. Сега имам около 10 загуби. Така. И 30 няколко минути. Ако не 40. Не виждам никой, момчета. Добрата новина е, че водим. Добрата новина е, пак водим, обаче не с много. Така ще имам. На мен си стил момчета на гъмста бегат обаче. Идва. Мамка му, бе! Вие сляпи ли сте, бе, хора, бе? Огледайте малко тази карта. Знаеш ко? Няма да се качи тук. Не би да няма. Кил. Аз го направих сега. Малко. Шет. Тук трябва да бягам. Да обиколен съм. Мамка му. Идват от всякъде. Момчета, няма никой до мене. Между другото, видите какви са хитри. Движат се по двама. Почти всичките. Движат се по двама. И са си топъл до топ. И ми водят, естествено. Това 2 минути. Аре, то го убих. Идват. Това съм го бил. Не знам. Така. Да сега водим, обаче не с много. Май видях някакво. Идва. То ако го бях убил, ще имам супер. Не. Така. Добре. Ама 700... Водим и само с 3 майко. Господи. Така, сега ако умре някой, и ако съм аз, майко. Дейба, мръсна. Дейба. Аре, бе. Отново ги водим. Вече те ни водят. Колко бързо се променя резултата. Тук няма какво да си играя. Ама брат, какви са тия брони, дето има тия, бе? Момчета, движете се по двама, просто искам. Толкова много искам от вас. Някой пуска граната. И това са моите хора, явно. Така. Сега ще се движим по двама сетото. То си го изпира. Хайде, ела. Шет.
Победа! Yes! Най-накрая, бе, бате! Най-накрая! Аз съм на Малш. Аз съм на трето място, окей. В моя отбор. Добре си е, да ви кажа. Така, някой може да ми обясни как се влиза в кланове. Защото нямам никаква представа. Тука. Добре, окей, хора. Пробвам. Почвам. Другата игра не ме интересува. Още не ми нашата вънка върви. Играме сега тебе. Как хора? Отново на тази карта играме. Искам да игра с ножовете. Ако ми остане време, то съм 15 минути или повече. Да снимам иначе мозък. Защо? Обаче надявам се това да се оправя. Къде? Добре, огледам се от картата. Между другото, хора, ако играете, мислите да играете така. Мислите да играете тази игра, просто огледайте си картата. Аз играя. Едно в едно игра. В смисъл не е едно в едно, обаче, нали, разбрахте ме. И пак не. Айде, ела. Така. Да ти шибам живота, бе, педал. Бах майката на тоя. Че го убия, аз ти казвам, ето тоя. Ще го убия, брат, на 6-то място съм. Така, искам да съм на първо. Аре, лабе. Кил. На 5-то място, айде. Вижда. Вземам оръжието. Аре, бе! Къде? Това много ясно, че умрем, брат. Той е с... Кое? С снайпер или с какво? Аз съм с пистолет. Кил. Така, 4 кила имам. Така, за сега гледам картите, няма никой около мен. Ето. Значи има 7 човека, аз съм на 4-то място. Вече на 3-то. Така. Все пак те няма минутизъм, защото те имат по кой знае около 10-13 кила. Не, бе, мамицата ти! Дейба, бе! Точно като малко не се дадаме. Или по-бърно, или зад него. Така. От 8 човека вече сме 8. Чакай, защо го направих, тъй като аз съм 140. Добре. Айде се. Окей, да изчезам. Айде. Хичхак. О, шет. Той не знае къде се намира, бе. Аре? Аз съм на първо место. Вече съм на второ. Аз
съм на второ место, хора. Бех на първо са. Сега пак ще се завърна. Къде сте, бе? Това да го еба устата. Фан нещо си. Така. Осталото ще се